Коя е най-красивата дума, с която би описал мама? Те са няколко. Мила, грижовна, добра. Тя е всичко най-хубаво. Направиш, ако видиш сестра ти или някой друго момиче да плаче? Ами ще питам, нали, какво е станало, защо е тъжна и се опитвам да я помогна по някакъв начин. Според теб, момчетата, мъжете, трябва ли да помагат на жените? О, да, трябва. И трябва да се държат мило с тях, защото те са момичета и с тях трябва да подхождаш с уважение. Защото не се знае какво ще очакваш от тях. Ти одобряваш ли, примерно, ако някой мъж, видиш някой мъж на улицата, който вика на жена си и се държи много грубо с нея? Това според теб Не. правилно ли? Не, това не е правилно според мен, защото това може да означава, че налага и физически тормоз. Нали така се казваш? Да. Където я удря и я бие. Затова трябва да учи да се помогне по някакъв начин, нали, да извикаш полиция, например.